Банда, отново се намирам в Скания. Титко ме покани да изпробвам новия камион на Скания. Серия Супер 460R. Точно. И съм много радостен за тази покана. Много ти благодаря. Сега ще ни разкаже иновациите по този камион и какво е новото. На мен ми е много интересно да я разбера. Погледах го преди малко и съм доста направо развълнуван, че ще го карам. Да действаме направо, да покажеме. Разбира се. Сега първо привет на всички от мене. Много се радвам и да посрещна тук за втори път Денис. Ако сте следили неговите видеа, това е наша втора среща де-факто. Бяхме се виждали, мисля, че е зимата. Тогава разговаряхме на дълго и широко. Намирахме се в нашия офис. Днеска използвах възможността, тъй като и той си е тук в България, както всички, които го следите, знаете, че той е много на път. Цяло чудо е да го хванеш, нали, да си е в България, да можеш да го видиш. И аз разполагам с... Де-факто това е втория камион в България, физически, от новото поколение на Scania. Моделът е супер, новата силова верига на Scania. Нов двигател, нови скорости, нов ретардер, нови диференциали, нови резервари. Де-факто всичко, така, отново по силовата верига е подновено с цел горивна економия. Очакванията са около 8% спрямо предходния модел. Но за това ще поговорим по-късно. Да. Първото му впечатление е него външно, така от камиона, и на мене ми бих искал малко повече да разкажа конкретно за този тестови автомобил, какво сме направили, защо е поръчан по този начин и какво могат да открият всички клиенти или пък фенове на Scania, които видят такива автомобили, тъй като този автомобил е така с почти върховото оборудване, което може в момента да слезе от поточната линия. Така че нека да завъртим покрай камиона. Хайде! R-кабина, което е така най-използваната от всички за международен транспорт. Почти така всички големи флоти използват тази кабина. По-голямата от нея е S. Тази се отличава с 300 пала. Да. И с един стандартен глоб. Денис, ти караш такъв автомобил, да. Така че това не е нещо ново за тебе. Много за мен, да. За някои, които не познават Scania, ще кажа, че Scania има и модел, който е S. И там пода е изцяло равен, стъпалата са 4 и разполага с един допълнителен шкаф или долап, който е от тази страна. Този автомобил, както казах, е така сложен на широка предна гума, алуминиеви джанти. Може да снимаш отпред също така LED фарове, което е... Мисля, че е на нещо, добре. Което помага на водачите. Разполага с всички фарове, които са в челото, да. в средната решетка. Нещо ново при Scania, което на всички, които карате или пък сте фенове, ще ви направи впечатление. Ето този горивен юнит, който е разположен до резервара. Благодарение на него всички, които имат Scania Super, ще осъумяват да използват максималното количество гориво, което е в резервара. Или като пример, в момента това тяло е 570, тук ще може да се използват почти целият обем, до някъде почти 550 литра. Или няма да има никакво мъртво гориво, ти знаеш, винаги возиш около 150-200 литра, винаги да. Остават на дъното, които не можеш да ги ползваш. В новия модел също така гарнето е малко по-голямо, което е като размер, би било интересно. В случая тук сме го затворили с цяла такава рифелова марина, с цяла, когато се обслужва, да се стъпва, да е по-лесно, да не се стъпва по резерварите. В тази конфигурация акумулаторите са разположени отзад на шасито или на опашката, както искате го наричате. Автомобила е на 4 възглавници, така наречената лястовица. Аз не знам, ти в момента мислиш, че на 2 ли караш? На 2. Да. Тук сме да твърде, че возията... За возията и всичко останало ще говориш ти, нали? Ще си споделиш мнението. Продължаваме покрай камиона. Отново имаме познатия резервуар зад бул. Да. Който е 104 литра. Отново е по-честито. Тук нищо не е променено. Да обърна внимание и на стационарния охладител. Охладител? Стационарен охладител, който много практично е разположен от тази страна, т.е. отгоре винаги ви остава люка използваем. Да. Него можете да си го пуснете на комарник или да си го затворите, но страхотно решение на Scania. Разговарял съм с много приятели и клиенти в жегите, дори в най-големите така пеки в Гърция, около 6-7 часа работи на място без никакъв проблем, така че, приятели, пожелавам ви да експлоатирате камиони с такъв охладител, наистина е много хубав.
Нещо друго интересно, което се по-така се налага, това са сензорите за мъртва зона. No. Това са два сензора. Единия следи пешеходци и велосипедисти, а втория пази цялата композиция. Надявам се, сега като подкараме камиона, да можем да го изпробваме. Да го видим това нещо, да. Индикират в колоните, все по-често се търсят от нашите клиенти, затова и този автомобил сме го екипирали абсолютно по този начин. Да. И разбира се, за всички фенове, които ме познават, не знаят, че и ни тромби никога не са от излишък. Никога не са излишни. Сега, не са за горивна економия, но пък... Да. Лично на мен е сега, примерно това, ако беше бяло тук около фара, ще да бъде малко по-приятно. Да, има интересното прискание, че всеки един автомобил може да бъде кастомизиран и направен и бойдисан по начина, който клиента желая да го получи. Да. И то да излезе от завода, което е много готино. Да, пак си има тук. Разбира се, значи без масичка, нали, това си масичка, пейка, да си ползваш, да си миеш прозореца, за всичко се използва. Точно така, да. Де факто, визуално външно новата серия супер не е променена, да. Това, което разчита Scania и това, което е направено и вложено в тази серия автомобили, изцяло е насочено към горивната економия. Да. Виждате какви са времената и в момента, нали, не че някога разходът на гориво бил маловажен, но сега е екстремно много, да. И влагаме големи очаквания, вървят в момента първите тестове, резултатите са много добри, по тестове разбираме реално, нашите клиенти карат автомобилите, по техни релации сравняват с предходните поколения или пък с други марки, така че ще е интересно. Въобще не, това е по външния вид на камиона, сега лека полека ще влезем вътре, защото и там трябва да го такова. Има неща, които ще са интересни, които според мен е, така, могат да се използват, да са практични. Да. Нали, ние винаги наблягаме, освен всичко, да са и практични нещата, а пък и затова и ти си тук да кажеш кое е всъщност, мнение, да. Да, кое би било добре, кое може да се използва, кое не може да се използва. Да. Така че нека да влезем вътре. Да запалим, да, и да дигне въздух, малко да разходи. Да дигне въздух, да. Да разходи. Да. Айде да го запалим, да видим какво става. Че много жега днес. Вау. Щех да се забува човек по навик. Да се забувам ли? Няма нужда. Вау. Добре, като за начало. Палим. На макс. Чай, че аз съм забрал как се работи, добре. Забрали вече. Вау. Отгоре има место легло, шкафчета. Да, веднага ти прави впечатление. Да. Едно интересно решение, тъй като все по-често, не все по-често, последните години почти всички автомобили си карат сингъл или един шофьор. Това е решението на Scania, мисля, че е доста практично. Майко, това е уникално. Тук багажа си редиш, няма нужда от сакове от... Мисля, че е много... Много от собствениците биха попитали това оскъпява ли нещо. Не, това не оскъпява нищо. Може да изберете камиона дали да бъде с легло или дали да бъде с шкафове. Сега, веднага да питам нещо друго, прави ли ти впечатление тези шкафове? Как ти виждаш? Ами не. Обърни внимание на това нещо тук. Аха! И толкова, приятели, ние тук нямаме сценарии, снимаме. Да. Еми нещо, аз бях застанал тук и не се виждаше. Намек има субвуфер, намек яка музика. Точно така, да. Това нещо може да видиш и от другата страна. Аха, да. Е, това не ми направи впечатление. Сега, от тях не ги знавам, где ми се срещу. Аз много харесвам музика и смисъл да си слушам музика докато пътувам. Така че това е много важно за мен. Много добре. Електрически е. Ето го. Да. Много интересно. Това много ми хареса с тези шкафове. Я гайте за това става въпрос, каква медия, какво нещо. Вау. Навигация, предполагам работи. Трябва да, трябва да. Харесаме ние. Тук сте. Ако вземем да се загубим някъде. Това не ни е необходима навигация, но е хубаво да се види. Да, практично удобно е, интересно си.
Еми, ще ми трябва известно време да свикна с тази навигация. Аз съм си свикнал на Garmin. Така че медиа, радио, всичко това. Нещо по проекта впечатление. Електрическа ръчна. Точно така, да. Да. Това за изключване на ключ маса. Много практично нещо. Да. Примерно като заминем за празниците в нашия случай в Дискордия, изключваме ключ масите и не го мислим. Не, че те винаги са палили сканията, така че последния път само завъртях, не подаде нищо на контакт, беше си черно табото, завъртях и си запалих. Нали? Тук си абсолютно същото, документите. Тук снима за вода. Нещо друго, да не съм забелезал. И пак на нещо, което на мен е много ме харесва. За тромбите? Кое? Върнете внимание всички. Колко голямо разстояние има тук. Просто камиона наистина смея да твърде, че е много, много наистина удобно. Да, да, да. Аз си слагам една по-дълга масичка, да. Китайска. Ами, прави впечатление, че много хората наистина, когато седнат, когато не работите, когато не си на място на водача, обикновено се прикарва в място на пасажера, където съм седнал и аз в момента. Ето наистина съвсем спокойно, виждате кула се разположа. Да. Това си е един допълнителен комфорт. Не те притиска нещо, не те. Но качеството на материалите също при нас остава на изключително високо ниво. В тези жеги много често, така наречен тази ефтина пластмаса, доста пука, когато се нагрее. Така, може, нали, при нас и при Скания малко обърнало се внимание. Това си е на Скания оригинално? Точно така, да. За таблет, за телефон. Чакай да си сложи телефон. Да, мисля, че не е лошо. Как се слага сега? Натискаш? Разпъваш и си ти. Аха, да, да. Това е всичко. Това е всичко. Да. Можеш да си го правиш така, да си го правиш така. Е, това е идеално за снимане. Практично е много, да. Доста е, нали така, как да кажеш. Да. Заводско, оригинално, както казвам. Тук е за аукса, кабелчето, музиката е много важно. Тази масичка също за мен е много практична. А може ли да се маха или не? А, не, не, но гарантирам ви няма да имате някъде проблеми. Нали, никъде? Точно така. Защото в Австрия на тези другите масички правят проблеми. Да, разбира се, тъй като те са правени в Румъния и така нататък. И са едни изпълнения, които това е нещо, което е заводско. Този автомобил изцяло излиза сертифициран по този начин. И както казах, аз съм си за практичните неща. Мисля, че готино и удобно. Да. Това е камиона, отново казвам, мер кабина, напълно просторна и достатъчна да работи един човек в нея. Хладилниците пак са два? В момент да видим, отново сме с два хладилника. Да. Много яко. Отново сме с два хладилника. Отново сме. А охладителът тук се контролира, ето го тук паркинг, където пише П. Да, когато намалее заряда в акумулаторите, започва така да ви известява с звуков сигнал и ви кара да припалите камиона, да бъдете по-дълго време. В смисъл, сега както е 33 градуса, преспокойно се усеща този охладител като климатик. Категорично и... После мога да го пробваме като спреме. Разбира се, да. И това, което съм разговарял с много приятели шофьори, 6-7 часа и то в най-големите така тежки жеги може с него да така се изкара, което е добре. Нещо друго, което примерно интересно, почнахме напоследък да слагаме, това е едно допълнително за удобство. Да, търсиха го някои шофьори. Еми и то го имаше в една друга марка, няма да я споменам, но го има. Започнах да го конфигурирам и аз. Ами то си е удобно, защото по принцип аз винаги си постигам, нали си покривам това с чершав. Да. Винаги, но на това пак би го покрил, ти кажа. Ако знам, че преди някой е лягал преди мен. Разбира се, и седалките са кожени, забравих да спомена. Истинска кожа ли? Еко кожа? Категорично не, истинска кожа. Правиме камиони, които да са комфортни. Аз винаги съм разбирал и философията на Скания винаги е била насочена към водача. Тоест, много е удобно. Когато работиш с тези автомобили, да не се измаряш. Старали сме се винаги да поставяме водача в центъра. И мисля, че за толкова години тази философия така е правилна на Сканите. Ами ако искаш да потегляме? Общи линии, това е по екипировката, камионът е запален. Може да тръгваме. Може. Тук километража ми прави впечатление, че е много як. Уникален. Това е големия 7 инчов, който е за водача, така нареченото инструментално табло и отново 7 инчовата най-голяма интегрирана, която е вградена навигация с тъчскрин, с два слота за карти. Да. Общи линии към момента това е върховото изпълнение на Скания, що касае редовите двигатели, тъй като има и V8, където има пък допълнителна кожа, която е с черен шеф и някои неща, които остават така специално за 16-литровите маняци. Да.
А предполагам, че има ли да следят. А смисъл буркан за това? Има подготовка за това нещо, да. Но няма в момента. Но в момента няма, да. Тъй като това е тестови автомобил и не знаем при кого ще бъде и какво ще му се наложи, нали, да кара от това нататък. Да. Искаме да е готов за всеки, да изпълнява всеки операции. От тук нататък ти предлагам освен да го подкарваш камиона. Добре. На колко километра е само, че е? 345, точно. Да. Участваме тези километри за всички, които им е интересно. Камиона наистина е нов. Ходи на панера, който Трък Експо, който беше организиран в Пловдив. Предполагам, че много маняци, които гледат и те следят, са били там, са успели да... Аз не знаех, че смисъл стреляше заедно в Пайма. Да. Ай, ти не знаеш, че съм си в България. Аз категорично не знаех, че ти си в България. Да. Даже... Не ми гледа сторите в Инстаграм. Някои неща следя, някои не. Даже, съвсем, даже тази среща тук е правена наистина буквално случайно. Гледна точка на това, че да кажа за много от хората, аз много пътувам и когато си пътувам, аз съм ти казвал, си пускам така за бекграунд да вървя твой като клипове. Подкаст. Точно така. И преди два дена буквално, пътувайки си отново, отварям YouTube и започвам сърч, както всички останали да търсим. Обаче ми излиза името на Денис буквално втори. И аз си казвам, я чай да звъна един телефон, да го видя какво правиш, как си, къде си, какво се случва. И бях супер изненадан, че си тук в България. Ти ми кажеш, брат, тук съм така и така, имам си някакви задачки, които си върша, съвсем скоро се качвам да работя. Да. И аз пък казах, имам новия камион, супер е тук, в България, е регистриране, искаш да дойдеш да го видиш и нещата се случват. Да. Нали, много хора се мислят, вие разбирате ли, се чувате ли си, какво правите? Не, не случайно. Е супер импровизирано, изобщо, нали, защо? Първо, защото Денис е тук в България и второ, защото тези автомобили, които са нашите тестови камиони, те са направени за това да бъдат нашите клиенти и да се търкалят по пътищата, съответно не да стоят тук стационарно. И двете неща паснаха, ние двамата сме тук и супер, че можем да снимаме едно видео. Надявам се пък на всички да им е интересно, защото, повтарям, това е втория такъв камион. Много малко клиенти в момента са успяли да се докоснат до него. Демек, те много са поръчани, но още не са... Точно така. Доставките, физическите доставки на камиони ще започнат около септември-октомври месец тази година. Да. Така че това са и първите бройки, които са ни изпратени от завода, наистина така да, както се казва, да ги видят клиентите и да могат да видят наистина има ли тази горивна економия, която Скания залага или тези 8% спрямо предходната генерация. Стига приказки, да подкараме камиона. Ще вземеш и ти сега ти да го снимаш. Да. Да сложа колан. Да. Аз си нагласих огледалата. Облакът ни ползваше. Ми... Понякога е, не? По как принцип каш? В града го ползвам. Аз смисъл само по магистралата, в града го макам, защото по някой път се оплиташ, разбираш, като го въртиш и да не стане тя автоматична. Ръчната предполагам само по дам газ. Да. Да. Супер. Направо е като перце тази хидравлика. Точно така, ти да. Ти казваш, че е някаква специална. Точно така. Нарочно съм оставил някои неща да видя дали ще направят впечатление. Или си още във ваканционен модул, ама... Човече, много добре се усеща. Ама има ли ръчен режим или е заключен? В момента е заключен, да. Но разбира се, това е, може по всяко време да бъде да, отворен. Да, в смисъл по желание на клиент. Точно така, да. Вау. Тази е отключена, дига до 120. Заради мен, не, базикаме се. Всичко е как хубаво превключва. Няма нищо общо с тези други терки. Къде аз съм ги карал. Ще сложа и аз колан. Няма да го търси. Вау. Днес това бих заминал. Една година няма да се прибирам. Честно дума. И има и сенник отгоре. В смисъл... Да. Дискордия ги няма тези работи. Приятели, ние си излизаме абсолютно реално да си... Да се повозим и да споделим. Точно така, да. Не. Искахме... Демек, съм един от първите в България, които карат... Категорично. Категорично, да. Категорично, да. Много малко... За мен е чест, наистина. Много малко хора наистина просто до момента са усъмняли да седнат зад вола на камиона
Искахме, разбира се, да го направим и теста с Ремарке. Просто много трудно, много трудно беше цялата логистика, Ремарке, товар, всичко останало, съгласете се. А пък и аз, Денис, те импровизираните неща май по-добре се получават. Да, по-добре така, защото нали, все нещо ще се обърка, я ти ще ти се отвори работа, защото ти, както каза, пътуваш постоянно като мен. Аз и аз имам доста работи нали, в това време, което не съм в България и те ми се натрупват задачки и познае малко повече в час, а не искам да. Нали, нормално е, разбира се, да, всеки е в това забързано ежедневие. Има някакви неща, които му се случват, трябва да ги гони, но пък ето и мисля, че и така се получава. Да. Ето, имаме и Пловдив, имаме и Варна, имаме гориво, не знам, имаме ли, нямаме ли. Така ли? Значи. Значи съвсем спокойно. По принцип аз карам без въздух, не знам дали е. Но пускай вредно, го, да, не. Да, пускай го, пускай го, смисъл, да, както. Сега не го гледа къде е точно, тя няма нищо общо, нещо скопчето тук. Гледам и не става. Самия няма навигацията да видим точно по GPS с колко километра се движиме. Това за мен е много важно. Защото, примерно, нашите камиони е на 89, примерно. И като дигнеш 89, то показва 87,6. Да. А сега тази последната Скания от 89, точно 89 си вървеш, защото и бяха нови гуми. Да. Направо върчи. А ти в момента караш 400 и... Десетка. 410. Нали, точно така, да. Еми 410. За сега само до Украина, където ходих, бях с 450. Останах, да, и там е доста по-добре. Но имам голям мерак към R500 да пробвам в Дискордия. Но скоро няма да се случи. Предполагам, че няма и скоро да покарам и супер, когато те пристигнат, предполагам, аз ще бъда на път и... Няма как. Нещо интересно да ти кажа. В новото поколение Супер гамата от двигатели е подменена или с други думи най-малкият 13 литров двигател е 420 конски сили. От там нататък следва 460, който караш в момента. 560, това са 13 литровите двигатели. Освен всичко останало, са нови, там при тях е подобрен и въртящия момент. Или с други думи, това 460, което караш в момента, да, отговаря на 500 коня, което би желал да караш в предходното поколение. Така че това, което стоиме на него, ще да кажа под капака, но това не е точно под капака, двигателя отговаря на, отговаря на предходното поколение 500 конски сили, като философията на Супер и новите двигатели е изцяло насочена към това автомобилите да вървят в максимално ниски обороти. Я виж сега как свети там. Точно така, да. Това са въпросните сензори. Тук са, ето го отново, засича веднага. Супер. Нещо, което... Много е готино това. Мисля, че е практично и... Да, а ремаркето ще го учита ли? Разбира се, точно така, да. Точно така, да. Абсолютно, да. Да довърша за това, че камионите ще бъдат правени по начин, по който да вървят с около 1000-1100 оборота, така в абсолютно в зелената зона. За някои, които това нищо не им говори, те гледат чисто любителски, ще спомена, че преди време философията беше автомобилите да се правят на 1200-1230-1250 оборота. Новата скоростна кутия, която е при Скания, сама в равното, когато прецени, ще пада дори под 1000 оборота. 900-850 оборота. Изцяло това е насочено към горивна економия. Да. Сега е малко под 1100. Точно така, да. Това е идеята от всички тези неща да се добива и да се стига с малко по малко към желания разход, който е толкова важен към днешния момент. Да. А по ретардера има ли нещо ново? Да. Степенен е пак. Отново ретардера също е нов. Стария ретардер беше 4100 с такава мощност. Новия ретардер, който разполагаш в момента, е 4700. Той също е нов.
респективно е и доста по-така силен. Надявам се, някъде ще можем да го, ще може да го използваме. Сега го използваме. Да. Сега намалява на втора степен. Право кърти чаша, така има наравност. Ресети комато. Нищо не се усеща с тези възглавници. Да, между другото, това също ми е интересно да си споделиш мнението и за возията на камионата, както го покараш малко. Мисля, че... Трябва да идваме към Гадиска, там е наравно. Нали? И там наистина... Защото ние често винаваме от там. Надявам се един ден да дойде така в България да сме си и да може да, да търсим дупки, ама да няма. Надявам се, ние сме, ние сме как беше още млади, да доживеем това нещо с тебе. За разлика от Европа, ето, склонно за казе, че не всички приятели познават дълбоко този път. Така да. Че тук отново се... Абе ще се опрем. Надявам се, надяваме се, разбира се. Ние вярваме, че всичко ще бъде за добре. Не, просто много ми харесва и дисплеите, и навигацията, и всичко. Просто е макално. И всичко. Нали, сега не мога да дам точна, точно мнение без ремарке, без товар, но карал съм и нали, само повлекача, разкачам постоянно хода си до магазина, въобще не се притеснявам, но има голяма разлика от стари терки. Да, да. Определен. Ето, приятели, сега буквално съм кацнал на гърба на Денис. Сега на 89, дистанцията предполагам, че е включена. Да, включено е. Всичко е включено. И сега следваме предния камион. Само не... Още не съм свикнал. Предполагам, че трябва да има предния с колко километра се движи пред мен. Точно така. Да. Трябва да го намеря сега. Само да го намеря. Много ми е различен. Трябва поне няколко дни, да, докато свикна с всичко това. Да кажа честно. Може и телефона да си свържеш. Да, телефона също може да си работи през стандартния Bluetooth, нали, който има. Да. Много добре ми лепва. Да мога да кара някога такъв камион. Ти до кога ще бъдеш в България? Ами още една седмица. Около седмица. И оттам нататък вътрешно или? Горе-долу след 10 заминавам. Вътрешно, да. Колко време? Мисля за 3, може и малко повече. Сериозна работа. Някъде към септември-октомври. Има и една много хубава сканя, по-статичка, зад нас европетица. Натиска ли ти? Той върви със сигурност с 90 и плюс. Така че, виж сега, намалява без да го пипа. Да. Или както добрите шофьори казват, камиона може да се кара само от... само с ръце. Да. Но аз и в такива ситуации си взимам ръцете в... нали... в моя ръце ситуацията. Контрола да си е в тебе. Интересно ми да ти чуя мнението за страничните огледала и камерите. Нещо, което ние също вече разполагаме и може да предлагаме. Карал ли си такъв камион? Не съм карал, но съм чувал от колеги отзиви, че не. Примерно като трябва да върнеш на рампа и има слънце, примерно зад камиона. Mm-hmm. Е много, много трудно да се върне по този начин камиона назад, като има слънце. И... но не съм пробвал. Но аз си предпочитам огледалата. Ако имам избор, бих предпочел огледалата. Да. Защото сигурно на тях съм свикнал. Но може и да ми хареса и с камери. Такава е тенденцията на почти всички автомобили да се правят, така да се
с цяла аеродинамика основно, да, това, което казват производителите. Но въпросът е все пак и на функционалност, в крайна сметка. И идеята е да ти се улеснява живота, не да, да се затруднява. А ти вече поръчвал ли си, примерно? Имам клиенти, които имат интерес към тях, но все още нямаме поръчани такива. Само тискам додолу. Да. Че има там дупчици. Е така се накланя, като набира. Ако имаше ръча режим, щехме малко по-бързо да ускорим. Аз така го правя само. Да се отбиеме до Дискорд, а? Да и се попава. Предстои, доколкото знам, мисля, че също ще имат супер автомобили, така че съм скоро. Те много ли са поръчали? Не знаеш? Не знам точната бройка и това кога ще пристигат, но със сигурност ще имат такива автомобили. И ще могат много хора да ми се порадват. Много хора ме търсят и ме питат как е камиона. Имаш някакви отзиви, но пак повтарям, ти си един от малкото, които наистина са заставали така за вулана. Не се държи, ага. Добро, преценка. Да, кой изписа? Напълни звездите. Не моля да го изключвам от скоро сега. Да? Да. Сега сме по инерция. То не е хубаво да се прави, но преди имахме и там за инерция, показател, да, в Дискорде и се налагаше да го изключвам, да мога да влизам в нормите. Всяко една фирма ли според теб трябва да има такива изисквания за еко-шофиране? Безспорно, необходимо е, тъй като аз много често разговарям с клиенти и в крайна сметка бизнесът е такъв, прави се транспорт, нали? Ние тук не се занимаваме с нещо друго, което и горивната икономия, разхода на гориво, това е което всъщност така всички се борят и за това и са всички тези технологии, всички тази борба на всеки един производител да изкара най-икономичния, най-надежния, така най-устойчивия във времето камион. Фактора разход на гориво е бил, е и ще бъде основен, когато да говорим за транспорт. И то транспорт под тази му форма, в която е в момента, е то с агрегати, които са на дизел, тъй като съвсем скоро бъдещето чука на вратата и да, съвсем скоро ще се карат електрически камиони. Това е което не очаква. Всеки, който си мисли, че няма да се карат такива, е в грешка. Съвсем скоро по пътищата ще започнат да се виждат електрически камиони. Към момента тези апликации са достъпни за 18 тонни автомобили, които са като приложение за сметоизвозване или пък нещо, което е локална дистрибуция. Прехода с такъв тип електрически камиони и батерии е гарантиран около 300 до към 320-350 км, зависимост от терена, зависимост от натоварването. В Скания вече се разработва автомобил за така наречения регионален транспорт, който да позволява придвижване между градовете. Това разбирате под регионален транспорт. Отново зависимост какво ще бъде натоварването, какъв ще бъде терена. Има ги тези апликации, способни сме да ги конфигурираме, да ги предлагаме на клиенти, а и не на последно място се работи по влекач за международен транспорт. Да. Който да може да изминава около 1000 км с едно зареждане. И това горе да остат колко години ще с... Бъдещето чука на вратата, прогнозите са такива, че всичко се върви по така наречената зелена сделка. 30-та година очакванията са така голяма степен от
от транспорта да започне да се електрифицира. Нали, говорим чисто в момента, дебел подчертаваме международния транспорт или транспорта на дълги разстояния, тъй като регионалния, градската мрежа, нещата ще се случат много по-скоро. В момента сме 22-а, може би до 3-4 години така. Все по-често от автомобилите, без значение от марка, ще преминат на електричество. Да. Аз съм за това, защото няма и да замърсяваме и всичко ще стане по-добре за нас. Категорично предстоят много интересни и вълнуващи времена. Да. Всяка една марка, всеки един производител работи в тази насока. Според мен, следейки отблизо нещата, конкуренцията също е сериозна, а така не всеки иска да разкрива докъде е стигнал, колко напред е. Да. Ние го виждаме това и в автомобилостроението, нали, доста така, дори в един град като София, всеки може би 15-ти или пък 20-ти автомобил е електрически в столицата, доста такива автомобили лично аз забелязвам, да, правят ми впечатление. Нали, казвам отново, не казвам всеки втори и трети, казвам всеки 20 автомобил или 25, има такива автомобили. Аз също съм за, ако, нали, така, да споделя моето мнение, бих карал дори личен такъв автомобил и ще бъде интересно. Дори ми прави впечатление, когато съм и в някои шоуруми, почти навсякъде всеки един производител има такива модели, да. От най-малките, включая и до върховите си модели, до топ спецификациите, които предлагат на своите клиенти. Така че да се върна от това, което почнах. Бъдещето чука на вратата и електричеството е тема, която ще бъде засягана все по-често. Нещо, което примерно би било интересно на хората, които те следват, е да кажа, че ние от Скания вече имаме такъв доставен камион в съседна Румъния. Реален камион, 3.8, който ще изпълнява такива по-скоро градски задачи, но да. Камиона в момента е при настройче, окомплектова се, така че това не е, ще го кажа така, това не е някаква извънземна технология, защото да. Доскоро много от хората казаха, вау, бау, това не може да стане. И ето, стана. Да, започва да става, първо разбира се ще се премине през леките коли и постепенно нещата ще дойдат света на камионите. Да, ще отнеме 7-8 години, а може би и малко повече. Защото при камионите дърпа и товари и какво ли. Точно така, много да. Трябва да се, има много фактори, които трябва да се обърнат много. Точно така. До голяма степен трябва да се изградят и да се изгради нужната инфраструктура за зареждане на такива камиони. Тъй като сме да твърдя, че производителите ще могат да предложат такива камиони, ще ги има на пазара, но ще бъде нужна и все пак инфраструктура за техния заряд, което респективно ще отнеме време, но пък това не са някакви дълги периоди след 20-30 години, напротив, близките 8-9 години, съвсем, съвсем реални неща са това и прави впечатление, че голяма част и от фирмите, и от наши клиенти започват така да стават все по-любопитни на тази тема. Да. Да изграждат от соларни паркове или по-скоро да слагат батерии на своите бази, да се интересуват и от различни зарядни станции, които така да могат да зареждат в бъдеще своите автомобили. Така че тази тема наред с иновациите в дизеловите двигатели става все по-актуална. Скания също направи анонс, че започва да строи завод за свои батерии, за да бъде, нали, така, независима. Всички работят и според мен не е много далече момента, в който ще покана да караш някой електрически камион. За мен ще бъде много чест. Това съвсем в близко бъдеще би било възможно. Нищо чудно, някое следващо видео да бъде на тема електрически камион и то защо не пък да е доставен в България, защо не да, както каза ти, да го кара някой български клиент. Ние също сме от това поколение, което не сме така, отворени сме към новите неща, към това да бъдем екологични, да бъдем зелени. Нали, за да не съм такъв голословен и да говоря с някакви клишета, аз ще го кажа по-просто. Научихме се да не си хвърляме боклуците през прозорец. Казвам го за... Това е много важно. Да, нали... Аз даже и фасовете не си изхвърляме, но това винаги си имам пътълнич. Точно така. Колата и в камион. Нали, да отвориш, да си свърлиш фаса, да си свърлиш дъвката, нали? Смея да твърдя, че... Грозно е. Да. И
все по-често ми прави впечатление, че все по-рядко и с нашата тук мила родина по-рядко се забелязва това нещо. Надявам се, важен е личният пример. За всяко едно нещо е важен личният пример, както каза ти. Нали, когато сега си изпиеш кенчето и го изхвърлиш отвънка, нали, това е просто... Да. Много хора казват, ама кой ще го види или ще изхвърля фаса. Да, да, ама това е личният пример, който даваш ти на всички останали. Като видиш навсякъде кенчета или фасове, ти ще кажеш ми защо аз трябва да си принеса, нали, този буклук с мен и да го изхвърля на предназначеното място. Така че радвам се, че расте младо поколение. Ние също се стараем да даваме пример в всяко едно отношение. Това са неща, които си зависят от самите нас. Да. Ето ти си пътуваш вече навсякъде в цяла Европа, просто няма нужда да обясняваме къде, как стоят нещата и за какво става дума. Нали, как го правят навънка, сме да твърдят, че ние нито сме с нещо по-малко от западняците, че да не можем и тук да си опазваме околната среда. Разбира се. Там, ако направиш нещо, ще има солена глава. Тук... Ако е в центъра, да, може. Ама точно така. Сега, ако изпърнем нещо, което. Точно така, аз затова винаги съм казвал, тези неща винаги зависят от нас и зависят от нашия личен пример. Нали, това е нещо, което ние, показвайки го и на нашите деца, те така ще го видят и така ще го възприемат и така ще го правят и те за в бъдеще. Когато виждаш, че твоя баща или някой от семейството изхвърля навън, ти почваш инстинктивно да го следваш. И, да. А когато баща ти каже, това кенче трябва да бъде съхранено и изхвърлено на бензиностанция, на подходящото място. Да. Залитнахме в тази тема, но на мен това ми е важно и ми е болно, когато виждам такива неща, поне в България. Надявам се младото поколение просто да дават личен пример. Старайте се вие да бъдете по-добри, не гледайте така какво някои хора какво правят около вас. Титко нарочно мина по този път, защото си го знам. Има дуки. Така, да. Нали знаеш, на там е на Дискордия гаража, ние ще минем от тук, през гара Искър и към Цариградско и се пуснем пак. Добре. Да има малко и теснотийки да има, но със сигурност возията е много по-меко вози. Аз съм очарован. За първи път карам, нали, камион и отпред да има въздушни възглавници. Има голяма разлика. И предполагам, че мога да си регулираш и височината. Точно така, да. Засканията, това е много голям плюс, защото отпред е по-ниска и много често се закачат отпред бронята. Да. И с тези въздушни възглавници можеш да си регулираш височината. Нали? Само докато има такива неравности. След това транспортно положение. Много често, да, много често, защото аз гледам така клипове и на твои колеги, които са, налага се да се влиза на някои адреси, където просто е макадан, чакъл и има адски дупки, където когато си натоварен, просто закача и... Да, и просто става грозно. Примерно на мен ми се е случило да закачвам така и после ми е болно няколко дни, че е станал. Един път в Норвегия ми се случи, аз си снимах там в една кариера, ме изпратиха, то още не беше пътя за нашите камиони, нали? Mm-hmm. И закачих там в една дупка друс на камиона и... Абе, ужас, направо е много ми беше гадно, че точно при мен се е случило, нали? И да. Ще трябва да продължа да го карам този камион и да си гледам фала. Да, да, да. Не ми беше много приятно. Защото той е джентълмен на пътя. А как ги освирих? Това не е много джентълменско, ама... Мислех, че се е заблева, нали знаеш повече тук, като съм на светофара и с телефона в ръка. Верно е това, да. Верно е това. И това е много... Аз между другото... Отбягвам и аз да го правя го, когато, примерно, иначе и аз имам сега стойка на въздуховода, оставам си го и не го барам, само кой ми дигне, нали ми звънне в случай, както е сега, само да. Дигам и си говоря. Когато ми има бутут, както и това има бутут, ти е супер удобно. И това е много голяма екстра според мен. Тази точица, да. Тук за всички, които обичат да си правят лайв в TikTok. Или някъде си. Аз не правя много лайфове, но е удобно. Да. Аз гледам, че очилата, където ги постави тук, не мръднаха. Не мръднаха, да. Въпреки, че има неравности по пътя. Еми, да. Нали, аз гледам да карам и по-внимателно, защото нов камион, как да минаваш сега тук с 50? Карам 30-40. Ама отзад не ми се кефат много. Оставам го в точката отзад. Още направо прелитаме на дупките. Вау.
После трябва да пробваме и музиката, ама с тях не става, защото ще има... Ами, няма да е лошо. Няма да е лошо. Да видим този субвуфер. Ще го свържем с телефона. Да. Ще видим как става. И охладителът трябва да пробваме. Това са хубави екстри, според мене. Да. Е ли ти се нещо? Спреме нещо тук, сега ще има... Си вземе нещо за пие. Може да си вземе кафе, да. Добре. Може си вземе кафе. И ти сега си остава телефона, да, няма да за клещи. Не, практично, практичен камион е така... Тук е най-разваления път, по принцип. Така ли, аз скоро не съм минал тук. Верно? По принцип не е баш най-разваления, да. Но... От тук минават камиони и заради това сигурно не се подържа. Виждам, защото... че е доста накърпено тук, оттам доста, но, доста. Да, и много трафик има на камиони и тук е, разтоварище има, точно как се каже, нови силузи. Mm-hmm. И много земна маса се изсипва тук, много пъти съм идвал. И това ако се затвори, много задръстване ще стана. Тук е такъв трафик на самосвали, иначе ти е бедно платажа. Да, явно като си има ли самосвали, просто нещата стават много сериозни. Да. За съжаление, все още има и претоварвания, което не е окей. Аз отново да зачекна една такава тема. Идай, как, да, малки е падна. Как няма как да се претендира да имаме хубави пътища, когато се претоварва и просто няма асфалт, който да издържи така... Това натоварване. А и при нас много пренатоварваме. В смисъл, работил съм като... Карал съм самосвал и там претоварват много. Да, и точно да. Това води до това. Да, нещата са взаимно свързани в нашия бранш. И това, що касае камионите. Просто да, съгласен съм, много се критикува, че няма пътища, но тези пътища малко или много си мислят, че са направени така, че да издържат допустимото натоварване, което е законово. А когато изкараш... Така да спрем да вземе. Да, разбира се, да. Когато изкараш нещо, което е в пъти по-тежко, този асфалт няма как да отговори на... Да. Няма как да отговори на очакванията и то дългосрочно. Спираме тук, сега какво ще направим, ще вземем по едно кафенце или нещо да се освежиме малко. Ще върна назад. Добре. Задействаме. Супер. И... Да ходим да вземем кафе и продължаваме. Взехме по един студен чай и сокче. Кафе няма да взимаме, защото Титко каза, че в офиса има по-хубаво кафе и оттам ще направи. Ще ми направи едно кафе преди си тръгна. Уникално, просто уникално. Направо нямам думи, човек. Дано да изпробваме всички нови модели. Ще върна малко назад. Съжалявам, Титко. Защото има камион отзад. А тук има точно някоя голяма дупка и не искам да опре нещо, да не се случи. Случвало ми се, заради това не е най-рисковано. Не прави никога една и съща грешка. Между другото, аз като... Как се казва? Като твой последовател ми беше така онзи инцидент, който се случи, като те чукна един колега в това. Също го гледах. В Англия, да. Да. Еми то стана много, човека нещо се обърка, натисна гъста вместо спирачката. Един път ме удари, втория път ме натисна, но то не се чу нищо. Добре, интересно, че при тебе нямаше почти никакви смисъл. Еми той ме удари от буферите отзад там на ремаркето и нямах никакви щети. Нали, защото те буфери са едни гумени, да, които като удариш по рампите, нали, да не се поврежда ремаркето. И писахме протокол. Да, при него имаше щети по памет, нали, по предната решетка, нещо, което... Той много, много се ядоса и... Представаш ли си? Всичко се случва според мен, така че... Не, разбира се. Аз за това, примерно ми е интересно и някой път е така може да направиш и да дадеш съвети от практиката на всички, които карат.
някои неща, които са свързани, примерно както каза и при малко, да не се използва толкова мобилен телефон, нали, неща, които са за безопасност, да, нали, сейфти. Колкото и банално да звучи, това са неща, които е хубаво да се повтарят. Вие сте професионални шофьори и изказани от вас е малко по-друг начин. Примерно лично аз пак казвам, се старая, ето и когато децата седнат в колата, дори отзад винаги се слагат предпазни колани. Като са по-малки, винаги ги награждавах. Това ми беше стимулирането. Който сложи колан, получава бомбон. Това е хитро, да? Аз моя племенник едва не мога да го вържа, човек. Реве и направо той... И ми се е случвало, когато съм, нали, когато с лека кола съм бил с деца и който има колан, получава някаква награда. Ще го пробвам. Да, и гарантирано работи. Та, тези неща, що касае безопасност, според мен никой няма да се забави, да сложи колан или да си обърне внимание. Или примерно да спре да си потърси адреса, а не в движение, примерно пак. Нали? Да. И това ми напомня, що касае този инцидент с този колега, според мен той се нещо се е унесъл някъде, може би телефон или това. Нещо си оправяше документи. Точно така, да, точно така. Нали? Ето, пример за един такъв инцидент, който съвсем можеше да бъде избегнат, там се изпозабавихте, писахте, ако не се лъжа. Да, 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 писахме доста и колеги много ми помогнаха тогава. Той беше с немско ремарке, швейцарско ремарке, немски камион, полски гражданин, беше умежен. Уау, уау, е, така мога да ги задействаме. Ето, да. Сега като дадем газ, ще се отключи ли? Да. Веднага тръгваме. Ясно. Много интересно. Това е автоматичния режим. Да, точно така. Да, да. Практично е много това. Трябва малко време така да свикнеш с всички теории. На мен ще ми трябва няколко дни да мога да свикна с всичко. Да. Вярвам, че има много неща, които са по-различни от камиона, който караш в момента. Нали? Генерално не е кой знае какво така по-различно, но все пак... Е, това си е много удобно, казвам ти. Много е удобно. Да, и това ти хареса тук за телефона, да, видях. Всичко е измислено за шофьора да бъде удобно. А тази кани има ли червените светини за вечерта? Да. И в шкафовете, и както и амбиентното тук отдолу, което е на краката, така че... Виж, тук зад колоните има като нещо като нов дизайн. Точно така, да. Ме, да, то се... И това е много, да. Виж, още... Тази екстр... Все като гледаш, все нещо излиза тази много. Тази екстра също е интересна. Ще покажа нощното заключване. Да, ето, не можах да го видя. Ето какво представлява. Да. Нали? Точно ще да... Вчера си мислех да питам за това нещо. Ето, много... Ето, това е много полезно. Аз дадох 25 евро за такива работи, само че и те не са много удобни. Това само когато е такова, само да. След това си го заключваш и нямаш ядово. Въобще няма какво да се притесняваш, че някой мога да влезе. Здраво е, много е хубаво, да. Нещо, което го харесват определено и го търсят. Колегата е професионалист. Да. Точно. Аз спрях по-напред, там нищо. Не по-напред, аз съм си точно как трябва да бъда, ама... Тесничко е малко. Да, за камионите е малко по-хубаво по-назад да спреш. А къде е най-тясното място, където си влизал с камиона, с композицията? Ай така по памет. Еми, в Италия. Където наистина ти е било тегаво да кажеш вау. Еми, в Италия доста, то е смисъл всеки ден на някакви такива адреси има, тесноти, но не знам, не се е случвало да... Виж как това нещо. Не се е случвало нещо да се панирам и да се притисна. Винаги се измъквам от някакви ситуации, даже ми се е случвало много пъти да сгреша пътя, да трябва да обръщам на супер тесни неща и, нали, гледам отраскам ремаркето, влекача, гумите и така нататък. Свикнал съм с това ежедневие. Но Италия е държавата, където най-често се налага. Италия, да. Италия. За друга, за сега в момента не се. В Германия ми се е случило на някакви тесни. Абе, почти навсякъде. Добре, да, в Англия става обратно движение. Как? Ми много бързо се свикват и така. Казвам ти. Сутринта ставам в Англия, съм, трябва да карам в ляво, си го повтарах и няма проблеми. И една хитринка, примерно, като си караш, отваряш десния прозорец и то като има някоя кола до теб, по самия шум, нали, на гумите,
ти чуваше до теб. Да. Това много ви помогна, аз съм го казал в видеото, че това си една хитринка, това аз никой не ми го е казал, просто аз го пробвам. Да, от практиката, да. Да, от практиката. Е, виж са, виж как се чува колата. Точно така, да. Супер елементарно. А и аз си натисках здраво, въобще не съм се притеснял. Колко може, аз и бях иле, навършане натварих няколко тона и бях много лек. И си карах стабилно. Исках да стигна там до... до един колега, бате Иво, и стигнах. А на ден колко най-много километра си минавал? 860. Да. Това ли ти е, как да кажа, рекорд ли, как да кажа и аз? Рекорд, да. 860, в коя държава ги направи? Сана скоро. Тръгнах от... не знам точно, в Германия. Германия. Ама тръгнах много, аз тръгнах вечерта някъде към 10-11 часа и съм карал само вечерта и заради това направих такива километри. Нямаше задръстване, нямаше нищо. 860, това си е сериозно. 100 последния камион, как му беше 7674, но с тази скак, защото тя много вървеше. Иначе с 10 часа шофиране, малко над 800 мога да ги прехвърли, зависи от трафика. Да, т.е. възможно. То, да, 800 ти е максимум. Ако ти върви много, примерно с 95 камиона, мога да направиш и 900. Сега всичко зависи. Нашето каране на дискордия на камиони. Това, което е регламентирано спрямо законите, които си в Европа. Да. Максимум, много. То няма смисъл таки. Ама аз тогава бързах да се прибирам. И много исках бързо да се пребера. Някой път не трябва да се бърза. Аз точно заради това не харесвам правите курсове, защото правиш курса, след 4-5 дена си в Германия, разтовариш, товариш и после пак бързаш да се пребереш. Опашки да не те хвана това, да не те хване. И там е много по-натоварващо според мен. Mm-hmm. Така, да, ти знаеш, че като работя навътрешно, знам, че няма да се пребера вкъщи и няма смисъл чак толкова да си давам зор да бързам, да правя някакви тъпи работи. Така се прибирам, бързаш. Защото не си се прибирал. Да. И то аз нямам семейство, нямам деца, аз представям колегите с деца как са. Всеки бърза, татко, искам да те видя и така, бърза човек. То си е до... преценка, бе. Не е при всички еднакво. По нас така го мисля, споделям просто мнение. Накавам, че всички са на моето мислене. Кикдаун? Няма кикдаун. Автоматичните фарове, тито аз не ги ползвам на сканията. Така ли? Поради причината, не знам, аз съм показвал в клипове, защото, примерно, в Италия, в Австрия има много тунели. И примерно късички някакви тунели, постоянно светка, гасна, светне, гасна, фаровете, като са автоматични и по-бързо изгарят кружките на стария модел. Предполагам, че не горят така. То даже няма кружки. Да. Но това е интересно. Би ми е интересно да го пробвам и вечерта да видя за какво става на въпрос за тези фарове. Аз не съм карал сега камион с следове или нещо такова. Така ли? Не, само с обикновени. H7? Да. И H4 старите? Да. Евентуално. Аз сменявах един път и взех погрешната, после я замених и още даже... Сега да ме питаш, не знам коя беше. Кажи ми, в коя държава искаш да отидеш да посетиш по работа? В смисъл, по работа е така да те... Къде ти се ходи така? С камиона. С камиона по работа, да. Аз съм го казал много пъти, Скандинавията много ми допадна. Бил съм много пъти, съм ходил на там, но не съм я снимал. И според мен ще бъде интересно да отида да видя за какво отново да там и да го поснимам това. Ще трябва да се обърнем към твоя, как се казва, флотен ли се казва? Да. Слави Костов, поздрави. Да, Слави и от мене, не се познаваме. Не зависи сигурно от него, не знам. Но, Слави, ако ни гледаш, може да измислиш нещо. Карахме доста време. Към 6-7 месеца, не знам, може и повече, и по-малко.
И изведнъж ми казаха, че няма да работим повече с някаква австрийска спедиция. И така, се случиха нещата, повече не отидох. Така че, пак повтарям, Слави, ако ни гледаш, може да, да измислиш... Да удариш едно рамо. Еми аз по принцип обичам късмет да ми се получават нещата, като влезеш и то кой е свободен, издърпвате и така. Но напоследък много работя с един много печен диспонент, Владимир Михайлов. Него съм много доволен. Нека да го поздравим тогава, да, Влади. Да, поздрави за Влади Михайлов. Много доволен от него. Наистина знае как да си върши работата. Нито те натоварва, нито те притеснява. Ще има тук малко дупчици. Това е много скания. Так, как го усещаш управлението това наистина? Ми, виж, направо с един пръст мога да си ги карам. Да. Просто е... Абе, иновация. Нема нищо общо. Ето я, Скания България. Пак си го паркираме на нали, същото. Точно това. Така, да. Някой да не ми е откраднал джантите. Гледа ли го това видео с джантите? Да. И там имаше закачки. Оцелих. Сега имаха някои забележки такива, но това не е нещо, което да... Да. Много е готин камион. Това с едно хубаво ремарке. Примерно черно, ще седи много хубаво. Много приятно се управлява. Чай, след помислих, че съм сред маркета. Е, как беше някой навици, няма как да се... Да се такова, да? Да, да. А така мисля, че е добре. Вау! Еми, ще излезем сега малко отвънка. Покарахме у камиона по новия супер. Много ми хареса. Просто не съм очарован. Иновацията е... Направо нямам дум. Радвам се, Денка. Надявам се да имаш възможност и във фирмата и да вземеш новия супер 460 коня. Така да... Дано. И си пожелавам следващия път, като се видим, да може да покажем или пък нещо ново, или вече да сме с ремарке. Защо ли пък не и някой електрически камион? Да, пишете в коментарите дали искате да направим друго видео, само че този път с ремарке, да отидем до някъде нещо да свържим или нещо, може да задействаш. Да, разбира се, да. Винаги може да се направи нещо. И то не толкова с сценарий, ами просто спонтанно. Според мен, да. И тебе така най-хубаво се получават нещата. Да, и на мен така повече ми допадат, не искам, нали, така най... Реално. За всички, които се интересуват и те следят и те гледат, аз също просто да ви кажа, ние и тук никога не сме се разбирали какво ще говорим, какво ще правим или какво ще се показва, просто виждаме се. Само обсъдихме откъде да почнем да снимаме. Казахме по-добре направо от камиона, защото вече вътре сме снимали, да бъде по-различно, нали, няма всеки път да снимаме. Ако желаеш, мисля, че имам едно-две интересни шасита, мога да ти ги покажа, може да, добре, да снимаме и нещо вън. Добре. Ето ги и петосните чудовища. G или... Точно така, да. G 450, да. Идеме, какво ще рече? Строителната серия. XT прискания. Екстра стронг. Стилено шаси. Вау. Това е... Това, демек, мога да служи за... За самослава, примерно, за... В случая ще е бетон миксер, да? Бетон миксер, да. Да, и ще работи по София. Много, много сериозна машина. Вау! Коя фирма? Не може ли да издадеш или не може? Ще се видят, те ще бъдат. Ще се видят, да. София.
Броиш ли добре? 1, 2, 3, 4. Да, те са ги преброили със сигурно. А, и камера има. Я гледай. Камерка. Това е удобно, защото примерно като връщаш на обекти. Абсолютно. Да. И е хубаво. Техника, която много рядко може да се види. Заключане, предполагам. Да, заключение. За тебе няма заключени връзки. За мен няма, верно. Аз се кача, защото ми е интересно. Еми не зле. Мъничка кабинка. Това може да е интересно за твой приятел, който къде съм свалите, как се казва? Бойко! За Бойко! Специален поздрав за Бойко! Бойко, не те познавам, но ето нещо интересно. Виж какво има за камерата допълнителен. Да, специално за Бойко. Бойко, ако имаш интерес да караш такива камиони, ми се обади. Правят за тебе цена даже. Ето ви тези звезди. И мирише на много, много приятно. 5-8. Да. Бетонно миксери. Бойко ще работи в София. Мисля, че ще ти пасне един такъв. Да, но. Да са за неговата фирма. Еми, ако има да правиш по едно кафе и да... Айде. Да видим, е. Много, много приятно на стови. И тихичко и тук. И сервиси имате. 4 халета, нали? Да, точно така, да. Тук в момента сме на паркинга на новите автомобили. Нали? А, искания автобус. Разбира се, да. Возил ли си? Карал ли си? Даже не случайно шампион на България. 10 години в Лудогорец. Използва само Скания. Скания, да. Това отношение. Еми вече в офиса на Титко, направи ми кафенце. Казано, изпълнено. Много му благодаря за тази покана да тествам Скания Супер. И съм много, много щастлив, че съм един от първите в България, които са пробвали Скания Супер. Това ще бъде за това идване в Скания. Ще има със сигурност още няколко пъти ще идвам, даже хиляди пъти, дано, дай Боже, ще покажем и електрическите камиони един ден. Титко, ти ще допълниш и нещо? Разбира се, на мене също ми беше много приятно. Успяхме да се видим. Надявам се всички, които гледат видеото, да дават коментари, какво им харесва, какво не им харесва. Ако желаете пък да снимаме някакви техники, които ние можем така да доставим наши клиенти малко по-нестандартни, както видяхте, петосни камиони или някакви други конфигурации, пишете в коментарите, за нас ще бъде удоволствие да снимаме някое видео. И за мен също. Пишете, давайте някакви идеи, Титко може да задейства всичко. Всичко и Сремарке искаме да пробваме, ако може и някакви такива петосови, пак нещо да ги тестваме. Ще бъде интересно за всички. Пишете коментари, ударите палец, абонирайте се за моя YouTube канал и очаквайте неочакваното, както винаги го казвам. Поздрави от нас! Бъдете здрави! Успех!